Разговарям с Боби Борисов, който е автор на подкаста Лигата на джентълмените, победител в годишните награди за сайт на годината в категория подкаст на годината 2023 година. Боби, представя ли си преди 4 години, когато ти си създал този подкаст, че той може да стане най-добрия подкаст в България? Сега това е доста емоционален момент за мен, няма да крия. На всичко отгоре съм и доста емоционален човек по принцип. Хората, които бяхме тук от екипа вчера на самата церемония, го видяха. Макар че аз се опитах да го поскрия, но не можах много. Трябва да кажа първо, че самата церемония беше, ще отговоря, разбира се, но церемонията беше много интересна за мен, много различна. Аз не съм присъствал на друга такава церемония. И тук е място да кажа, че Фондацията за активно развитие на УЕП е нещо много различно от обичайните организации, които се занимават с това, защото става дума повече за подкрепа. Това е за мен много ценно. Да подкрепяш хора, които искат да направят нещо, които имат желание да направят нещо. И едно име само ще спомена на Жустин Томс. Една изключително лъчезарна дама. И спирам до тук, за да не помисля, че са излишни комплименти, но много хубаво е да видиш хора, които са много лъчезарни. Колкото до това, аз винаги съм възприемал този подкаст като някаква форма на футбол. Мен целият ми живот е такъв. Възприемам живота си като продължение на футбола в някаква степен и като мислене. Когато започна този подкаст, започна да си формирам моят отбор. Първият беше семейството ми, защото аз съм превърнал спалнята в четвърто спалнята в нещо като телевизионно студио. И в крайна сметка сега жена ми и децата установиха, че в крайна сметка това е било нещо смислено. Не вярваха, те много не се интересуват от футбола, но да. Но ме подкрепяха през цялото време и това е много важно. Това беше първата добавка към моят отбор. Второто дойде от Ивайло Цветков. След това в NetInfo повярваха в нас, че това е продукт, който трябва да се развива. GongBG направихме и секция. Канал от VBOX 7 премина в YouTube. Започна да се развива всичко това, за да стигнем до този момент, в който за мен Лигата на джентълмените е много повече начин на мислене, начин на поведение, на емоция, отколкото нещо друго, защото вчера се запознах на церемонията с едно момче, той е фен на Мило, получи награда за добра дума и на него му казах следното, казах му, ние може да сме много, но колкото и да сме, важното да сме такива, каквито сме. Това е истината. Подкаст културата трябва в България да се развива и да се развива според мен на този принцип. Всеки да бъде автентичен и да казва това, което иска да каже и хората да си изберат дали да го следват, дали да го гледат. Това не е състезание. Това е въпрос на философия и на начин на мислене. Малко дълго стана, извинявай. Да те върна все пак към самата церемония с нощи. Как се почувства, когато разбра, че твой подкаст е в топ 3 и в последствие, когато разбра, че той е победител? Сега аз първо отидох там с ясната идея, че отивам за да уважа организаторите и смятам, че това беше редно. Дори с колегите така ще шегувахме дали изобщо имам място в тази среда. Когато ни извадиха на топ 3, тогава беше първи момент, който ми хвана нещо в главата, че нещата тук може да се излезли от извън контрол, защото с футболните фенове захванеш ли се, те могат да те съсипат с лекота, но могат да те издигнат много бързо. И когато моето име излезе, аз знах, че трябва да направя определени крачки до сцената, мислейки си какво ще кажа там. Но всъщност първото нещо в главата ми беше щях да се спъна. Защото си спомня момента, когато правях размествания вкъщи, преместих телевизора, за да може да бъде зад гърба ми като монитор, за да направя първия епизод. Да го щупя. Не го щупих, слава Богу, защото тогава подкаста нямаше да тръгне със сигурност. Но този тип неща ти излизат изведнъж в главата и всъщност осъзнаваш пътя, през който сме минали. Той е много голям. И между другото, през годините много хора са ни помагали. Различни хора. Ако спомена едно име, вероятно ще забравя другите и не е хубаво. Затова няма да спомена нито едно. Освен нито с когото го снимаме всеки път, няма как, безключително съм му благодарен. Ето пак споменах все пак едно име. Но всъщност истината е, че имаме отбор. Имаме отбор и това е нещо много хубаво за мен. Сега въпросът е вече да ставаме по-силни. Ти каза, този тип неща изникват и така в главата. При 4 години така ли изникна идеята за Лигата на джентълмените? Да, защото сега аз от 2008 година бяха първите опити в един различен сайт, един форум тогава, то времената бяха такива.
Аз по принцип съм враг на социалните мрежи, не ползвам извън Twitter, не ползвам Facebook, обаче няма как да не се мине и оттам. И всъщност установих, че срещайки ме хора по улиците искат да ми задават въпроси. И аз си казах, що ме така, е нормално, сега все пак как съм с икономическо образование, винаги премествам през това и си казвам, ако има пазар за това, аз трябва да отговоря на този пазар и да го създам. Това беше първата идея, но аз не съм си представил, че мога да стигна до това. Мислех си, че това ще бъде нещо мимолетно, веднъж, два пъти на седмица. Преди малко имах лайв и едно момче ми направи един от най-готините комплименти. Той каза, виж какво, ако направиш 5 часа лайв, 5 часа ще те слушам. Да накараш един човек да е готов да отдели 5 часа от времето си за тебе, това е комплимент. Времето. Знам, парите, материалните неща са важни, те са награди. Едно е, тази грамота имам от наградите, да не помисли някой нещо друго. Но да дадеш, един човек да ти каже, че е готов да даде времето си за теб. Времето безспорно е най-ценният и невъзвръщаем ресурс, с който съм абсолютно съгласен с теб. Кое беше или кои бяха най-големите предизвикателства, с които се сблъска последните 4 години? Техниката е едното предизвикателство. Сега, аз до година ще стана на 50. А децата се раждат с умението да разсъждаваш по друг начин. Те виждат интернет пространството по различен начин от моето поколение. Сега дъщерите ми се опитват да ме убедят кое е поколение Z и така нататък, не мога да ги науча. Но идеята ми е, че всяко поколение вижда интернет по различен начин. Аз го виждам като средство да се информирам. Други поколения след мен го виждат като средство за живеене, за развитие, за реализация, за всичко. И аз изоставам, и аз винаги ще изоставам от това. Аз си давам сметка, че винаги ще изоставам от този момент, защото нещата вървят с главоломна скорост напред. И точно това продължава, то беше от първата минута и остава и сега валидно. Предизвикателството да се справиш с времето. От друга страна, кой па се справил с времето някога в живота си, така аз да се оправя. Това е едното. И другото нещо, аз съм непоправим инат в себе си. Аз имах много технически проблеми в подкаста и държах аз да ги оправя, аз да се науча. Да, все още има някои несъвършенства, но ината ми е аз да го направя. За да е истинско към хората, да знаят хората, че е от мен за тях. Винаги мога да отида. Нашата компания е пълна с специалисти за всичко. Мога да отида при всеки да кажа, виж какво, дай да го правим това нещо. Ама няма да е лично. Този подкаст трябва да е личен. Той затова е лига, защото е лична. И това искам да продължи. И да кажа, още проблеми ще има технически. Обаче аз ще ги оправя. Най-голямата критика към теб или най-големите критики към теб през годините, които по някакъв начин си приял и си се поправил на база на тях? Аз съм ги приел по принцип, някой съм склонен да ги поправя, други не. Първо, защото смятам, че хората са уникални. Респективно, ние журналисти сме уникални. Хората много ме обвиняват, ама ти имаш определено мнение за даден процес, отбор, футболист и така нататък. Добре, ама вие какво искате да чуете? Някой, който ще промени собственото си мнение и собствената си позиция, за да се хареса на другите, или някой, който ще отстоява собствената си позиция с аргументи? Аз никога не казвам, че съм абсолютно прав, но това е моето мнение. И искам от другите хора същото, да защитават мнението си с аргументи. Това не мога да променя, но това са упреци към мен. Това, което мога да променя, е да спра да гледам на футбола като на най-великото нещо на света. Ама и това ми е много трудно. Хората казват, че аз като водя студия, ги водя като все едно са на симпозиум. Обаче за мен футбол е ужасно важно нещо. И аз трудно ми беше да се науча да се усмихвам. Трудно ми беше да се науча да гледам с малко повече лекота на тия неща. Това все пак е една игра. Обаче е толкова важна тая игра, че някакси за мен тя винаги е ужасно важна, ужасно значима. И затова в подкаста има епизоди, в които аз си глеждам смръщен, съсредоточен, защото се случва нещо лъдски важно. Други съм усмихнат лековато, защото такова е настроението ми. Така че това са нещата, които се опитвам да променя и да работя, както се казва. Дай съвет на всеки, който в този момент стартира да прави своя подкаст или свой уникален продукт в интернет. Това е много отговорно.
Ще дам пример с това, което вчера ми роди главата. От вчера няколко пъти, няколко неща, които си говорих с различни хора, ми стоят в главата. Колкото и да сме, трябва да сме такива, каквито сме. Това важи страшно много за подкастите. Защото ти създаваш нещо от себе си. И ако го създадеш изкуствено и дори само една част от него да е истинска, пък другата да е фалшива, то няма да издържи. По-добре всички да влезат с цялата си душа, сърце и емоция в нещо, да го направят, то може и да не успее. Аз съм имал проекти в интернет, които не са успявали. Имаше един сайт на времето sportntv.bg, който не успя, не се случи. Окей, обаче аз дадох това, което мога. И сега е същото. Така че, колкото и да са хората, трябва да са истински, да дават истинското от себе си, тогава се получава. Много по-лесно се получава от всичко останало. И го пожелавам на всички, да стигнат до това нещо, някой да ги оцени, публиката да ги оцени, тогава е голямо удоволствие и голямо удовлетворението, че от всички други древни неща, които си правя през този период. За финал някак да не те попитам, кой ще стане шампион на Англия? В такъв магически момент човек е в настроение и аз мога само да кажа, че ако тая година, освен всичко друго, годината е, защото футболните фенове, не се заблуждайте, футболните фенове, годината почва на 1 юли и свършва на 30 юни. Това, че някакви неща случват на Нова година, на Коледа, те са просто междинно звено по пътя към футболната година. И затова казвам тази година. Ако тази година Арсенал стане шампион, аз наистина ще бъда много, много щастлив. Вероятността не е малка. И съм склонен да го кажа, да, Арсенал ще стане шампион.